Здравейте хора, добре дошли в следващото видео на Roblox, където ще се опитаме да минем ето този големия Troll Tower. Докато не мина този Troll Tower, видеото свършва. Ако трябва и ще го направим на две части, но ще се надяваме да го минем още от първи епизод. Нещо важно. Сега, преди да започнем с видеото, абонирайте за канала, ударете по едно лайкче и абонирайте за канала, защото гоня 50 абонати, за да правя лайв за Roblox. Може да ме аднете. Сега ще ви покажа какво ми е името. Ей, това ми е името 6-7. Да, в 1-0009. Може да ме го напишете, да ме аднете и по време на лайв да ви адвам и да играем на всякакви различни игри на 50, като стигна 50 абонати. А сега да започваме. Нещо важно. Забравих да ви кажа, че имам TikTok профил в биото долу в линк в описанието ще оставя къде е моят TikTok профил и там да го последвате, защото гоня 2300 последователи и мисълта ми е 3000 последователи, защото там ще правя giveaway в стила Brainrot, така че не го изпускайте. А сега да започнем с видеото и както и за YouTube ще има giveaway. Нека да започнем с видеото. Аз си промених скина. И докато не минем Troll Tower, видеото ще приключи. Като минем Troll Tower. С скина Ламиня Маусън, вижте го кафе готин. Смених си го. Така, не просто някакъв ми направи команда и ми смени скина. Така, тук много добре трябва да внимаваме как ги извършваме, защото може да има някакъв невидим и да не штракне, но нека да видим. Дали има някакъв и няма. Перфектно. Я да видя дали някакъв идва. Няма се занимавам. Мисълта ми е да мина Troll Tower и видеото да приключи. Така. Стигаме до някъде. Ако се чуете защо ми са такива криви видеята и в канала ми няма банер, не са отработени видеята, просто не знам как се отработват. Един ден, когато разбера как ще ги отработвам и надявам се да стане известен, гоня 100 абонати и 2300 последователи и 3000 последователи в TikTok, защото на 3000 последователи ще направя giveaway в стила Brainrot. Както и тук на 100 абонати в Grow Garden. Тук ще паднах, ще се върнем когато стигнем точно там. Ето хора, че се върнахме на място, както паднахме. И така, докато наминем Troll Tower, ще ни трябват някакви части. Ако ни трябват някакви части, ще се опитаме да го минем. Така. И както ви казах, ще направя giveaway за 100 абонати в YouTube в Grow Garden. Ще дам към 5 chicken zone. Не е това. Ще ви дам хубави неща, ама няма да им казвам имената. Ще са хубави. И дам. Всеки, като стигне 100 абонати, ще изтегля победителят и който е победител и ще го изтегля долу в коментарите. Условията сега ще ви кажа. Първо, да се абонирате за канала, да се включите и камбанката и да коментирате долу под видеото и да останете по едно лайкче и да го споделите с приятел. Това са условията за участието за този giveaway в Grow Garden. В TikTok обявих друг, който ще... Като направим 3000 последователи, ще направя голям giveaway в стила Brainrot. Ще дам... Няма да казвам какво ще давам. В моя правя тогава ще трябва да ми го дадете. Ще трябва да ви го дам и така. Условията в TikTok са прости.
Сега ще ви кажа какви. Първо да ме последвате, да харесате видеото там, да го споделите, да го добавите в любими и да си напишете никъде долу в коментарите и аз ще ви адна. Така. Майко, ние сме на края на Troll Tower, бе. На мен ми отнеха 5,15 секунди минути. Минути, да. Сега се опитаме да го минем. Бой, ако падна, аз не знам. Не! Хора, направих най-голямата ми грешка, паднах. Еми, нищо, отначало ще започнем. Добре. Малко да си упражним това. Буквално бяхме накрая, хора. Преди да продължим с това видео, абонирайте за канала и оставите по един лайк. Нека да продължаваме с видеото. Продължаваме, хора. Така. Надявам се там никой да не ме тролне. Я да погледнем. Няма нищо. Нека да минем. Сега ще се направя, че мина. Толкова тролнах. И аз тролнах. Хора, тук що намерих нов паркур, сега се опитам да го мина. С това лъже на Squid Game. Така. Оп, мина го. Не! Окей, наново ще го минем. Бум. Не, тази се опитва да ме шибне. Майко. Що не мога ги взема, бе? What? Не! Знаете ли какво направя? Ще се опитам да си мина от Troll Tower и това е. Така. Продължаваме. Някой ден... Нищо. Така. Тук има някакъв. Заминавай. Дай им да мърда, бе. Не! Това ако ме шибне, не знам. Но аз имам. Но аз нямам. Тук има още един тауър. Ще направим и бонус с него. Виждам някакви тауъри. Тауъри. Тролъри. Пече аз не мога да кажа. Не! Продължаваме. Ще си скипна този път. Така. Бум. Готови сме. Така. Моля. Yes. Няма. Така. Трябва да минем Troll Tower. Ако го минем, съм голяма късметлива. Бум. Така. Майко, те бързо изчезват, бе. Аре. Така. Между другото, преди снимах едно видео също за Troll Tower. То прократчичък Tower. И там не можех да си кача видеото, защото ми го изтриха YouTube. Смятаха, че е лошо и аз затова си го изтрих. Събрал беше 100 гледания и това е. И 5 лайка. Така. Майко, трябва да мина този Troll Tower. Не мога вече. Бързо. Хоп. Не трябва да падаме. Паднах. Но знаете ли какво ще видим там на Troll Tower? Ето, че стигнахме малко по-напред. Или на това същото място, къде бяхме стигнали. И сега ще трябва да го минем. Без да падаме. Ето тук мисля, че беше. Не помня. Не. Майко научка го, хора, не знам.
Не знам за вас, но го научках. Така. Как падна? Окей. Малко бъгна. Между другото, пишете долу в коментарите какво видео да кача. За Fortnite или за FIFA, Roblox или други. Така. Бързо, бързо! А тъй. Така. Оп, хоп, хоп, хоп. Така. Майко, малко ни остава, между другото. Малко. Не! Паднах. Майко, ако падна, не знам. Хоп. Така. 11 минути и още не съм го минал. Бях накрая, между другото, и паднах много мизерно. Така че малко бях некадърен. Ами сега тук... оправих го. Бум! Майко! О, този е тауър. Тролър. Майко, не, то се опитва да ме шибне. Майко, ако ме шибне, не знам. Какво ще направя? Така, минаваме. Хоп! Уи! Аха! Чекал. Виждам го. Ето го, лети. Знаете ли какво? What? Някак си станах невидим. Окей, продължаваме. О май гад, накрая сме. Трябва да го минем. Ако го минем, видеото свършва. Майко, накрая съм. Майко. Не! Пак сме тук. Хоп. Майко, минахме тротауъра. Това беше от видеото за днеска, приятели. Ако искате още такива видеа, може да престо да се абонирате за канала, като се включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Не забравяйте за гивуейте и чао от мен.